Сега пък ви показваме HP Slate 7, устройство от американската компания, което беше анонсирано наскоро. Това, което Симеон държи в ръцете си, е самото устройство. В случая Сима може да покажем отзад, че то се предлага освен в сив цвят и в това ярко червено. Виждате отзад логото на Beats Audio, за да е в тон всичко, може да се закупува и със тези Beats Audio супер червени слушалки за феновете на този цвят. Има го и в сив нюанс. Ето го тук. Всъщност това е първият Android таблет на Hewlett Packard, като целта му е да се конкурира успешно с Nexus 7 на Google. Цената също, която се продава, е по-евтина от тази на Nexus 7. $169 ще струва този таблет. Обаче пък за сметка на това техническите му характеристики са малко по-слаби, което лесно се забелязва от производителността на машината при сърфиране и при разглеждане като цяло на операционната система. Процесорът му е ROG чип, двоядрен на 1,6 ГГц, оперативната памет е 1 ГБ. Съвсем бюджетно са се опитали да се представят от HP и като цяло този таблет по-скоро би могъл да се конкурира с MemoPad на Asus и иконият на Acer. Разбира се, зависи в какъв ценови клас ще го поставят от HP, когато е наличен, да кажем, на българския пазар, но това, което виждаме в момента, е най-малкото, че е самия външен вид като основна конструкция и дизайн доста наподобява нещата, които вече сме свикнали да виждаме в този ценови клас. Отзад имаме камера, което го различава от бюджетните, все пак си имал MemoPad и Acer Iconia B1, но наистина много е важно да видим, когато се появи на българския пазар, каква ще бъде цената му, ако съдим по тези 180 близо долара, обърнати в евро, това означава, че цена около 400 лева може би трябва да очакваме от него. Ако този таблет предложи по-висока цена, аз лично не съм сигурен дали ще е много конкурентно способен на пазара. Това, което се опитаме да направим сега, е да проведем няколко бенчмарк теста, за да можем да го сравним с конкурентите му и да ви ги представим в нашия портал.